Тихичко. Хареса ли деца филмчето за капчицата? А сега едно детенце ще ни разкаже за една капчица, която била много силна. И вие сами ще разберете какво е сторила тя. Най-красивото се казва растащо. Хайде да видим кой ще излезе да ни я разкаже. Ванеса. Хайде да излезе Дитко. И Нита. В стъклото на прозореца стоеше малка водна капка. Никой не знаеше как беше попаднала тя там. Дали от чешмата през утрешното миене или от поливния дъжд, който беше валял преди малко. Капката се чувстваше смутена и малко повече тъжна, далеч от другите. Тя беше самотна и безпомощна. Понеже сега стоеше на едно място, а това се случваше твърде рядко на капките. Нашата капка ще се възползва от случая да разгледа стаята. Колко интересни неща имаше там и какви цветове, а капката обичаше цветовете. Когато пиваше с душките си, те често се заиграваха с някой слънчев луч и той ги обаграше в такива красиви цветове, че капчиците са блестяха като скъпоценни камъчета. А нашата малка капка беше най-прекрасната от всички. Толкова красива, че слънчеви луч често й правеше малка златна колонка и я караше да се чувства като царица. Изведнъж малката водна капка от себе си някакво съскане. В долният край на стъклото, там където започваше дървената част на прозореца, тя видя една клетчица с голяма кафява главичка. Ти коя си? Аз съм хибридната клетчица. Най-силното нещо на света. Така ли? Аз пък мисля, че най-силното нещо на света е гръмтевица. Хи-хи-хи, гръмтевицата не винаги по-скога. Нищо не струва твоята гръмтевица. Аз мога такъв опит да направя, че тази къща да изгоди за мен. Наистина ли? Защо да те лъжа? След малко ще вдив сама. Ей, сега ще изгрее слънцето. Аз очаквам да изгрееш. Така ми се иска да се поиграя с слънчеви лъчи. Да видиш тогава каква красива ще стане. Ти си била много глупа. Нали когато изгрее слънцето, стъклото на прозореца се разтопли и ще не се измъриши. А точно това чака. Да се нагрее стъклото на прозореца, да топля моята кафява главичка и тогава само ще трябва да си тръпна главичката от стъклото и веднага ще умръглава. И близо толкова много дърси. Едната друга е много близо до мен. Тя ще се подпали, после ще пламне пердето, кришката на масата, като самата маса, словите хи-хи-хи, колко хубаво ще стане, тогава няма никой да обясни огъня никой. Малката водна капка направо се разтърпела от страх. Истина ли беше това? Сигурно, иначе тази клечка нямаше да се пече толкова. Малката водна капка не дочака слънчевия лъч. Тя напрегна се, откъсна се от стъклото на прозореца и падна право в кафявата главичка на хибридената клечка. Клечката изсъска злото и замлъкна завинаги. Така смогла с капката главичка, тя не беше вече опасна. Не можеше да направи пожара, който замислеше. Това малката водна капка стана наистина най-красивата от всички водни капки. Защото има ли нещо по-красиво от това да предпазиш другите от нещастие? Деца, искате ли да си повторим тази хубава поговорка? Има ли нещо по-красиво от това да предпазиш някого от нещастие? А сега едно друго разкажче, което пък ми разказва за едно облаче, което искало да бъде много добро. Хайде да го чуем. Имало едно време едно малко облаче. То се летяло безгрижно по небето. Децата се играло, закачало се с стада, разръшвало пелшината на птичките, шегувало се с животните, говорило се с поточето. Животът бил прекрасен, но едно нещо не му даваше покой. Малкото облаче не беше сигурно дали е добро. Затова един ден реши да тръгне по широкия свят, за да разбере дали наистина е добро.
Слънцето печало силно, лъчите му опожарили всичко наоколо. Облачето погледна надолу. И що да види? Тревата била жълта, цветята били увяхнали, дърветата стояли с тъжни увиснали клони. Облачето се замислило. Как да ги съживи? Пуснало един дъжд. Така всички се съживили и благодарили на облачето. Цветята засяли с най-ярките си цветове. Листата на дърветата зашумяли силно. И така облачето се почувствало безкрайно щастливо. Защото има ли нещо по-хубаво от това да правиш добро? Има ли деца нещо по-хубаво от това да правим добро? Не. Нека бъдем добри. Всички да бъдем добри. А сега ние знаем ли песнички за тези красиви облачета? За това добро облаче, което правило само добрини. Знаете? Искате ли да се ги изпеем? Хайде, ставайте. Облачето горе, люка се люлей, капчиците пеят и дъждът се лей. Кап, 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 цап, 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 кап, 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 цап, цап, цап. Някакво подува люката люлей, с облаче приятел песничка си пей. Фил, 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 кап, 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 фил, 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 цап, цап, цап.
Почувствахте ли водните капчици, деца? Почувствахте? А сега една водна капка да видим какво ще ни каже. Здравейте, дечица, послушни добри. Дойдох да ви спомня за много игри. А някой знае ли къде съм била? Къде съм била и откъде съм дошла? За да разберем деца откъде идва тази капчица, ще си изпеем нейната песничка. Хайде, станете, баш Караче. Аз съм капчица вълшебна, нищо, че съм бедна. В облаците хем се рея, хем в обсата грея. Аз съм дитина снежинка, бяла пелеринка, към сълзичка натъжена, топла и солена. Я си ледена висока, с праскава качука, като пара съм летяла, случай, че съм спала. Купах даже в